Я да видя за какво да си изкажа неподготвен. Тодор Славков. Тошко го познавам от асамблеите още като участник. Там беше дошъл с майка си Людмила Живкова да навести бъдещата художествена творческа интелигенция на света. Според жизнения ми опит и знания, самоубийствата имат две причини. Едната е тежка физическа болест, неизлечима, и втората е психическа такава. Тошко трябва да е бил някъде по средата, защото той не можа да си върне държавата, а това, което ме лъхва като хладен вятър е, че просто той осъзнал, че няма какво да връща. Така че за нас, не знам какво мислите вие, но остава да се занимаваме кой с каквото се занимава, наука, астрономия, звезди, медицина, и да не мислиме за политика, защото може да свършим по един такъв недостоен начин. По този случай да отлееме малко, за Бог да прости.